Здравейте! Цирк Ангелот започва новия си сезон. И понеже сме готини пичове и дами, решихме първото ни гостуване да бъде отново на нашите стари познаници от ФОП. Този път, за да ни кажа, че всичко правим на собствена глава, сме взели техен представител. Ето го, на лицето му е изписано, че е от ФОП. Помахай с ръка, не се стеснявай. Айде. Нищо. Така, и искаш да се запознаеш за сценария на нашето представление? Окей, нямаш проблеми, ще си го представя като приказка. Започваме с приказката. Това е старата каручка на гилдията Ангелот. Цирка. Ето в цирка. Чики, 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 чики. Сега да изкараме на преден план и вашето хубаво селце. Имало едно време едно хубаво село ФОП. Ето, хоп, хоп, хоп. Ето ги никнат къщичките една след една. Ето едно дръвче, орехово, което гилдията Ангелот обича редовно да брули. Тук има и оградка даже, която ангелотите редовно прескачаме и ходим на лов за малък дивеч в ФОП. Ето тук ще сложим и обява за цирка. Гилдията Ангелот срещу гилдията ФОП. Ето така. Виждаме, тук има един обесен симпатяга. Така. Ето го и цирка. Самият цирк. Да издигнем шатричката сега. Я да попитам представители от ФОП, имаш ли малко циксо? Благодаря ти. Има циксо. Тук да залепим шатрата. Хоп. Ето, я даваш малко циксо. Добро момче. Момиче ли си, момче ли си? Какво мълчиш? Нямаш се. Десен ли? Как си де? Айде тук да залепим малко шатрата. Така. Да няма къде да избягате. Че обикновено, като започне войната, се молите веднага да свърши. Ти големи ербапи после. Ето тук опашката от фудлизурковци, които искат да влязат и да гледат цирк. Имаме и различни атракциони. Нека да ги покажа. Единият е, например, карабалка. Ето тук. Ето е хубавата карбалката. Чики, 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 чики. Люлеят се две отрязани глави. Откъде са отрязани? Ето тук са отрязани. Имаме си една много хубава гилотинчица. На нея ще падат глави. Като казах падат глави, специален поздрав за Ана 92. И така, нека вече да напишем договора, нали? По който нашият цирк, ето го цирка да го покажа пак, ще мине от и тука, ще тръгне от и тука. Разбирате? Цики, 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 намачка, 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 намачка. Ето да почваме да пишем договора. Гилдията Ангелот, така е наречената цирк ФОП, цирк Ангелот, цирк Ангелот, гостува гилдията ФОП. Ей съвдет. Програмата включва дълги писъци от страна на ФОП, постоянни атаки от ангелотите, цена на входа 10% от парите на ФОП. Ето да се подпишем, тук представите на Ангелот. Ето, подписвам се. И тя представите на ФОП. Ще подпишеш ли? Това да се подпишеш. Ще пишеш ли? Добре, чакай, тук имам очичката. Мога ли така да подпиша? Ще си бъркна генитали. Имаш ли генитали? Ха! Добре. Взехме малко гениални материали от чиста. Ето за подписа. Така, хубаво да се подпишем.
И една снимка за накрая за довиждане.